Здравейте! Днес, както виждате, сте прочели от заглавието. Днес ще играя Roblox, ще играя коледната игра и днес на гости ми ще видите като започвам. Така че, айде да започвам. Миналото много се изнервих, но хайде да видим това. И вече ме виждате! Но... Кой е госта? Знаете ли? Ами сега ще се появи. Весели празници! Харесва и ми аутфита. Харесвате ли аутфита? И долу. А моя? Така искам да ви покажа кога сме го снимали. Днес е 26. Снимам 1, 2, 3 видеа. Даже смятам четвърто да снимам. А имаме вече 3 премиери. Подготвени. Значи ли това видео, ако не е, дайте лайк. Това видео ще излезне неделя или събота. Неделя или събота. Сега да си доиграя играта. Последен път пробвам и давам на сестра ми, защото тя си го може. Тя така е родена. Играе от един месец. Даже и по-малко. И получаваме Печели абсолютно всичко. Така, пробвам още веднъж. Но дори ако загуба веднъж няма нищо. А то не ми пречи. Целта е да ми минеш нивото, ако аз сега не успея. На което ти загубиш, аз ще го минавам. Минах! Хора! Браво! 53 опит! Аз бях Миналата тук. игра и 52. Сестра ми не е гледала, но тя ще гледа с вас на премиерата, нали така? Да. Твой. Ето стола. Кой беше за скачанията? Лава, бе! Не! Ами... Нищо. Аз сетих се това как се минава. Това е много лесно. Ук! Крипър! Тук е крипър! Идва към теб крипър! Давай туде! Мами, виж къде съм. Давай туде! Давай туде! Югата умя! Това е елементарно. Абонирайте се за канала и виждате Райна колко добре. Ако искате... Ще пускаме видеа с Ева, които скоро ще ги снимаме. Плами, хайде ти правай това ниво, аз ще го мина. Време да мина другото ниво. Казах ми, аз за мен сумка ми предложи и не им казах къде. Просто в банята ми дойде идеята. Тя просто почна да вътре. Тя просто беше вътре. Води ми се до туалетна. Аз Чуках. Да. Да, е това. това какво се пяваше? Бързото. Да. Ти внимавай горе, трябва да внимаваш. Само пас. Сега по-рано. Редуваме се. Това е било това опасното, скачай. Айде сега, да скачам. Аз повече съм добра не съм добра по стълбите, така. Бяло, Плами. Давай за едно. Айде, махай. Поне минахме нивото, ако не е. Рано възпях. Така. И как? Мой ред.
Бяло. Бяло. Аз се чуда как да мина стълбите. Бягай. Чакай ти буквално. Което ти не е нищо. Само че нищо. За малко. Аз се тук да мина. Душ! Погледнете. Аз съм най-набява скачане. Искаш ли ти стълбите, аз скачането? Айде, махай се. А? Да, умя, ама заби. Ами, Аз до тук стигна. какво ми е тяка? До зеления купил. Айде ти да стигнеш до кой, аз да скачам. Аз стигнах до зеления купил. На него ли? Той не На него вря. Като се станах да си качвам на него. Ето ме не ме да ли. Давай. Стигаш по-напред. Браво. По-напред. Казах ви, аз съм най-добра по скачане. Много внимай сега да не ме изпъниш. Искаш ли аз да го мина? Не махай. Хайде ти, аз да скачам, искаш ли? Бягай! Не искам. Да. Вече е изчерпано. Плътно вече е изчерпано. Да, я умря. Имаме опаковка. Пихме. И ще бъде вкусно. Чухте го. Аз умях. Да, ти си вече. Ехо. А този коледния е Не виждам. най-хубав. Плами, ще умия. Ура, учила Америку си. Айде, бях на зеления куп! Извиня. Той тъкна зябе. Аз тук ще те почакам. Целта ти е сега да минеш, дори да умреш пак. Аз тук ще си посъда малко. Сега на къде ходи? Скачам. Защо да скачам? Давай, нашия пък. Вместо мен. Ама то там какво ще прави инак? Ще даде да видя някак. Трябва да ми долу ще удари нещо. Не точно сега, не. Ама там ще има още препятствия. Това е най-дългото еднотипно препятствие. Отдолу ли се маш? Да. Докато не го видиш. Няма да стане. Имам ден. А вие как мина коледата? А вие какво получихте за коледа? Нашия календар. Наси нема! Аз няколко години ще има. Само нашето карате. Да ви докажем, че ходим на карате. Олимпия и... Да, ако някой не ходи, не му дават. Май. Може някой път да ви... Ние сме снимали видео как сме с кимона. И ви доказваме, че наистина ходим. И другия път в календара ни ще ви покажем и наш, като... Давай! Какво е това? Toilet, please. Аз поне не ставам. Ей, кажете кой е по-добил. Пламено ми. Райна е по-добрата. Ето дядо кой да го каза. Аз съм Пламен. Аз си признавам.
Да. Ама какво? И аз бях какво е! Летала има още едно такова. Айде, махни. Не, пак съм аз. 4 пъти понеш ти. Да ще повече. 5. Бате! Имаш още 2 живота. Не. Има още 2 живота, да знаете. Имаш още един вече. Не ще пуснала, имам още. Ами! Колко пъти сте пуснали да играеш? Поне 5! Това ти е 5-я! Това е четвъртия, ти не можеш да броиш. Това имаш още един. Да, надолу. Няма да упам. Трина, да казваш лошата поличба. Благодаря, не. Това ти е последния път сега, който ги. Но и това е 5-я път. Айде! Имам още един. Защо ти дадох? Я тихо. Добре, последния. Нещо да ми говориш. Не! Извинявай. Снежинка пада, снежно бяла. Парцална райна става. Косата й опра. А виж ли новите обичи от Плами? За коледа и ви подари Имало е по-коледни, ама се стива и 5 лева на коледния ни базар в нашето училище. И те стива и 10, ама ние имаме 5. Беше дала само по 5 и аз не А с мен майката беше много мила и ми даде плюс нейни пари. И беше много мила. Надявам се, живята също. Това не е последен път. Давай си още. Аз ги била, това ми е втория. Сега започвам третия. Ще направим поредица чапи. Това ми е третия път. Но нищо, аз ще ги победа. Ще рисуваме и Ева Райна. Има поредица само аз и Ева. Само аз и Райна. И Има пак. Гата, това ми е третия път. Направим войните идват. Това стане топличко. И помните как преди пуснахме видео, как едно видео не можехме да пуснем. Да, ги бяхме пуснали много бързо. Да. И беше пянк с мен и мама. Тя ми помогна. Това ми е... Знаете кое е май? Давай си играй. Аз тук имам... Вече започвам сега и това. Да не умя на сещото само, че. Само не и това. Моля те. Ще направим цяла поредица, показваме предмет. Даже може да панкваме и Ева. Това ми е. Ей, това сега Давай. Седмо. Май аз сега ставам първа. Че мислим да направим, например, казвам шише, такава бутилка и се състезаваме, например, за една секунда, една минута срещу 10, срещу... не помня, това е като Майнкрафт на Криската, Денката, Дейни, Анди и Мина. Ще го използваме, просто да рисуваме, защото сме по-добри. Да, аз искам да ставам в художничка и да пея за Теналея. Това ми е 8. Май този път ти ще станеш. По-добия. Защото ти изпочива. Айде, ще едно.
Сега ще видим. Сега ще гледам още за да... А вие какво получихте за кой да кажете ни? Просто напишете в коментарите, да. И още малко мислиме да пяеме FN 6 и такива неща. Да имаме такива. Да, бе, FN 6 никой няма да дойде. Само зависиш от децата да имат YouTube, да са ни абонати и да идват на фен среща, това ще да е супер. Ние ще да ходим на много фен среща. Ние не сме като знаеш кое. Това момиче ме будна. Не знам с какво, ама ме будна. Дано да умие тая. 11 опит на Райна. Не! Това ми е 9 опит на Райна. 9 опит на Райна. Дали ще успее или ще умре? Ще успее. Ще успееш. И дали ще успее или ще умре? Е решаващо. Това се пили стълби, завърти се! Чакай, ще ти покажа как се завърти. Моля те. Ето. Глед. Разкачи. Не, изкажи се. 10 опит на Райна. 10 опит на Райна. Дали ще успее или ще умре? Ще успее. Ще успееш. Уау. Може и, че знаеш, че толкова не обичам да слушам музика. Може назад да вървиш. За да имаш засилка. Не се катери обратно на пътя. Айде още малко остава. Давай, човече, давай. Аз си съм ти човече, бе. Ти си ми сестричка, слез бавното. Давай, пак прескочи. Прескочи! Браво, ще успяваш! Yes! Да успя. Чао! Не, махай се. Сега е моя ред на право. Нечестно! Айде. Разбирателството беше... Изчакай да се вайна, бе. Чакай. Ей, то. Така е по-ясно. Айде, твоя контрол. Моя контрол. Аз съм супер яка. Да. Не си ли супер? Точно твоя. Това си нещо. Да. И харесвате ви обичките, вижте. Кой ще слади? Дъб, шкиби, дъб. Искате ли да ви спее една песен? Аз съм... Не, ти мина един 10 пъти на друго. Не, вече 9, защото аз го минах 10-то. Имаш 9-то. Не. Минах ти първия. Райна, Имаш 9. Айде спри да ми бърбъраш. Не, има 10, защото... Да, бе. Няма да го прескочиш. Да, сега се махай. Ето за какво използвате сестра. Ако вие използвате състави за такива неща, ми пишете в коментарите. И вие имате ли брат или сестра? Всичко е на шега в това, освен игра. Айде и двамата натискаме едновременно. Само ще... Не го виждам. Я! Чакай за край на видеото да застана най-долу. Чакайте, че се бъгнал. Бъгна се. Бъгнах се. Чуйте, като ще измерям. Добре, хора, от мен. Чао. Чуйте. Ето, вече ще вижда само това. Така, и сега ви пожелаваме много хубави празници и чао от нас! Чао, довиждане, до скоро, обичам